Здравейте, приятели! Аз съм Христо Димитров, доктор по кинезитерапия. В предишното видео си говорихме как да проверите мобилността във вашата раменна става, така че да можете свободно и без болка и друга симптоматика да изпълнявате движение нагоре с тежести по този начин. Както говорихме в предишното видео, мобилността в раменната става е изключително важна за безболезненото движение на ръката нагоре в различните варианти, в различните спортове. Много често може да видите в фитнеса трениращи да правят това движение с цел да мобилизират гръдния мускул. Сега мога да кажа само едно нещо. В този случай се поставя раменната става под сериозен стрес и това може да доведе до симптоматика. Аз ви предлагам да направите тази мобилизация последния начин. Може да го направите на врата в къщи, можете и в ъгъл на помещението, в което тренирате. Заставате, отвеждате ръцете в 90 градуса в раменната става, заставате срещу ъгъла и бавно отивате напред, докато не усетите разтягане в гръдния мускул. Каква е дозировката? Трябва да задържите около 30, 40, 50 секунди, като може да усещате дърпане в тази зона. А още по-добре би било да го направим по-активно. За тази цел ни трябва ластик, който е подходящ за вашите възможности. Каква е целта? Целта е да накараме мускулите, които са отзад на гърба и са антагонисти на гръдния мускул, да работят по този начин. Те ще го мобилизират. Какво е упражнението? Отвеждаме ръцете под прав ъгъл, 90 градуса. Ластикът трябва да е достатъчно добре обтегнат, така че още в началото да създава тензия и да затруднява мускулите, които целиме да са активни, т.е. това са средния делтоид, долния, средния трапец, ромбоидните мускули, които са антагонисти на гръдния мускул. И правим следното нещо. Отваряме максимално настрани, като естествено връщаме бавно. Повтаряме така в рамките на 8 до 10 повторения. Това е така наречената реципрочна инхибиция на гръдния мускул. Сега ще ви покажа как да мобилизирате другият мускул, за който говорихме, широкия гръден мускул или латисимус дорсис. За целта заставате в тази позиция, ръцете и краката са перпендикулярни. В случая ще мобилизираме десния латисимус, поставяме дясната ръка с палеца нагоре, което означава, че рамената става във външна ротация. Помните от миналото видео. Така раздалечаваме залабните места на латисимус дорсис. Поставяме колкото можем напред и движиме таза към петите. Не забравяйте лаката да е максимално изпълнен и задържате около 30-40 секунди. Ако искате да увеличите мобилизацията, можете да поставите коляното леко назад и пак да придвижите таза към петите. Другата активност, която ще ви покажа за подобряване на мобилността на латисимус дорси е следната. Имаме ножа пак от ПВЦ тръба, поставяме палците да сочат навън по този начин. Не забравяйте, това е външна ротация в раменната става, която раздалечава залабните места на латисимус дорси и ни помага при мобилизацията. Сгъваме лактите по този начин, горе-долу 90 градуса. Погледнато отпред са максимално прибрани един към друг. Оставяме ги може на стол, в случая се ползва кушетка. Раздалечаваме краката максимално назад. Тялото е максимално изправено, без изпъкване на ръката и се движим назад, като задържаме 30-40 секунди. И сега една активност за малко по-напреднали. Използваме набирането с по-тесен хват по този начин, за да подобрим мобилността на латисимус дорси. За целта набираме се, задържаме в горна позиция и бавно пускаме надолу, докато изпънем лактите. Ето по този начин.
Днес поработихме много добре за мобилността на рамената става. Показва ви някои от най-полезните и ефективни активности за подобряване на мобилността в рамената става. Ако сте харесали това видео и искате да видите още видео от нас, абонирайте се, ударете един лайк и помнете Active Body, Active Life.